екстра. Това е Сливен. Сливен БГ. Сливен is known as the third biggest county in Yambol, which is the city. Сливен is also known for a failed F1 track that was never built there. Така, я сега да ви намираме се на главна улица, която е леко северо-западно, има златарски магазин, което означава, че е в центъра, има адвокати. Би трябвало да е близо до съда. Това голямо нещо тук също е доста ясно. В такъв случай изумваме центъра на Сливен, улица Север-Юг, няма река, може да е тази пешеходната. Тук някъде трябва да е. А да ни сега, тази голяма сграда ъглова ли е? Не. Не е ъглова. Да видим сега. Тук изглежда като да има пешеходна зона. Да, ето това е пешеходна улица. Но тази улица, тя е почти изток-запад. Тоест търсим пешеходна улица изток-запад, трябва да е тази. Тази, тоест ние търсим Municipality Park Hotel. Тя я пресича. Я да видим сега. Пресича е на едно като завой. Ето това трябва да е, този завой, на който я пресича. Което означава, че трябва да сме някъде тук. Така, тук има адвокати, тарикати, има някаква пресечка. Ето това кръстовище, ето го това. Районния съд, да, адвокатите. Тоест, но не, тази улица е еднопосочна. Вижте, тази улица е еднопосочна. Значи не е тази. Тук има синя зона. Я момент, там има... Там... Това е баш центъра. Какво е това? Спортен театър Стефан Кирилов. Те са светло... Така, ето това е фотопарков портрет студио. Това търсим. Тук има градска градина. Друга пешеходна улица. Абе! Струва ми се много странно това да не е съда. Да бе, съдебна палата. Това е сега, значи това... Съдебната палата е тука. Тук има някаква банка. Тук има Т-образно кръстовище. И тук има училище. Точно, значи наистина сме тука, просто ги няма отбелязани сградите. Така като гледам сме малко над кръстовището, трябва да сме някъде ето тук. 15 метра. Пълни точки. Яшаве! Яшаве! Добре, така сега намираме се на някаква по-малка уличка. Имаме панелки. Не сме в центъра. Имена на улиците. Има Lidl, табела за Lidl. Но на къде е той? Така, улицата ни е на югозапад. Тук имаме някакво кръсто. О, кръгово ли е това? Не, не е кръгово. Това е малка квартална уличка обаче. Широко кръстовище. На картата ще бъде отбелязано по друг начин. Има много начини, по които се отбелязват. Не мога да го разпознавам веднага. Така, пътуваме на югозапад. Това е дълга улица. Някъде трябва да има името на улицата. Това е много важно да го намерим. Аз мисля, че също съм на същата улица, на която започна. Някъде се трябва да има табелка с името на улицата. Улица Антим Първи. Добре. Номер 10. Така, аз само искам да се върна, за да съм сигурен, че това е улицата, от която тръгнахме. Може би да. Така, да, тя е. Сега, тя е главна улица. Тоест, на картата на Сливен трябва да бъде отбелязана като главна улица, която слиза на... Това е булевард Панайот Хитов, няма да е той. Опитвам се да видя дълга улица. Може би ето тази. Ето е Антим Първи. Ах, как ти забелязах отдалеко. Някъде тук трябва да сме. Так. Опа, чакай сега. Така, това е Антим Първи. Тоест не Антим Първи, а това кръстовище. Ние сме на първата пресечка от него. Втората пресечка е тука. Ние сме горе-долу на нея. Точно преди втората пресечка. Тоест идваме тука. Първата, втората, трябва да сме ето тук. Между другото, забелязах улицата последния начин. Сега ще ви обясня. Като гледате улиците, се фокусирам само върху тези, които са на югозапад. И така като огледам града целия, понеже той е малък,
Малък град се играе лесно. Веднага излиза ето тази улица, която се разклонява. И затова зумнах тук на разклоняването, за да видя дали това е мястото. Така! Да, намираме се някъде на ръба на града. Намираме се на път, който най-вероятно излиза. Също така, виждаме, че града е на юг от нас. Значи сме много на север. И този път е някакъв, който прави голям завой. Тоест, на север от града трябва да сме на някакъв път, който прави голям завой. И вече извън града. Търса завоя. Може да е този тук. Но не съм сигурен, още рано е да се каже. Така. Сега, ако намеря името на улицата, ще е супер. А сега някъде би трябвало да го има. Така. Няма го тук. Момент. Пътът. ГП селището. Я дайте видим. Къде е селището? Сините камъни, лозята, комука. Селището. Република, Сливен център. Колюфичето, сините камъни. Може би не е това. Има некролози. Човека на некролога прилича на Чаушеско. Да, тук пише номер 102. Каса класика. Но това е частен имот. Добре, това не е името на улицата. Тук има къщи. Би трябвало да мога като зумна да се ориентирам по това да има къщи. Са аз. Този път обаче отива много на север. Трябва да намеря името на улицата. Или да сляза на юг. Ара бе хора, шо не си пишете името на улицата? 10-101 момент. Улица 10-та. Има ли улици с номера? Мисля, че улицата е 10-та. Улица Преслав, веднага видях. Добре, много е странно. Този път отива право на север. И няма кръстовищен чит. Но да, на север няма град. Това е много характерно кръстовище. Легит мисля, че сме тука в момента. Мисля, че сме на тази улица. Би трябвало да сме на тази улица. Това беше първото ми предположение. Дай сега скочим. Така, този завой е след дългата права. И сме точно в началото на завоя. Тук сега има една къща и Т-образно кръстовище след нея. Ето го Т-образното кръстовище. Тук сме, да. Намерихме го. Тоест, ние сме в самото начало на завоя, но сме все още в правата част. Тоест, би трябвало сме тука. 13 метра, найс! Така, сега, ние сме на улица Север-Юг, има училище в дясно от нас, панелни квартали. Не мога да определя в коя част на града съм. Къщи обаче. Няма панелни блокове. Сега, мога ли да намеря името на това училище? Точно пред нас има Т-образно кръстовище. Аргон, име на улицата веднага. Дарак, всеки работен ден. Неп, това едва ли е името на улицата. Момент. Дарака работи. Какво е Дарак? Това по-скоро е детска градина, не училище. Така, това е главна улица. Такава ограда, тук може би има река. Каймак Чалан. 46-та криволак. Това е нещо военно. Така, има ли река Сливен? Така, е това е реката. Мисля, че сме някъде тук. Посоката ни е право на север. Това изглежда като река. Това вайбва на река. Но тук има блокове. Така не е тук. Има ли друга река? Има друга река, да. Но не е тая река. Има и още една река. Ето, начално училище. Момент. Тук трябва да сме. Т-образното кръстовище. Я чакайте секунда. Така, ето го училището. Но тук са къщи, а на картата са блокове. Така, добре. Първото ни предположение не беше правилно. Нека да отидем на запад. Нека да потърсим името на тази улица. Това ще ни бъде от огромна полза. Улица... Не мога да го разчита. Ще трябва да намеря друга табела. Та табела е за крадене. Я вижте. Ние мислехме, че търсим река. Но май това е реката.
И това пак е право на себе. И това вече много повече вайбва на ето тази река. А това може да са гробищата, ето ги къщите. Теобразното кръстовище. Пресечката, другото теобразно кръстовище. Мисля, че сме тука. Ама трябва да има блок тук. Ето го блока. Това може би са гробищата. Аглика поляна, може би да. Най-вероятно сме тука, знаете. Чакай малко, Роза Люксембург. Ето го. Това пишеше Роза Люксембург. Ето тук сме първата, втората, третата. Цак, дори няма да гледам тук. Това е. Само трябваше да го видя и да ми кликне. И още една локация не става. Така, намираме се в центъра, намираме се на голям централен площад. Пътя ни е почти 45 градусов юго-исток и това е голям булевард. Има търговски център, тук има автобуси, може би автогара. Има обаче голяма дупка. Предполагам, че това е мост. Точно така, това е река. Така, значи отиваме при голямата река вече, която Тунджа ли е между другото? А не, Асеновска река. Почти перфектното, ето го моста, би трябвало да сме тука, бойс между другото, ето я спирката, Асеновска река, чакайте само да дъбъл чекна, така, къде се намираме, тук има някаква пресечка, би трябвало да сме тук, има някаква аптека, ДКЦ Сливен 2, може би е това е ДКЦ-то, знаете ли? Yeah. Найс! Праснахме ги, бойс! Респектирахме много Сливен току-що. Шумен, Сливен, осмия по големина град в България е Добрич. Топките! Дайте му чат!